Здравейте! Медитацията днес ще бъде за постигане хармония в отношенията ни с околните. Нека седнем удобно, да се успокоим и да се свържем с енергията на Земята. Да усетим топлината, която излъчва. Всеотдайността й, готовността й да ни дарява със своята живителна енергия. Тази енергия преминава през нас чрез краката ни. Усещаме я как навлиза. Усещаме топлина. Постепенно навлиза в цялото ни тяло. Това, което ни дава Земята, е безусловно. Това, което ни дава, е дар от сърцето й. Усещаме тази енергия с всяка клетка на нашето тяло. Изпълваме се с нея. Все повече и повече. Изпълва всички наши органи. Когато повече не може да се побере в нас, започва да прилива. И тогава я даряваме на всички наши приятели. На всички наши близки. Даряваме я в изобилие. А сега да я насочим и към тези, които не са ни чак толкова добри приятели. Към тези, които имат някакви претенции към нас. Да им дадем от тази любов. Да поделим това богатство с всички самотни хора. С всички, които се чувстват самотни и нещастни. Ние сме в хармония с себе си и с всички хора по света. Чувстваме се част от едно цяло. От един цял организъм, който работи безупречно.
всички около нас сме в хармония и сме едно цяло.